А сега ви оставам да се насладите на едни истински български ритми. Фантастични сте, фантастични! Ансамбъл Чинари с една миниатюрна част от това, което всички вие може да видите на 28 декември в зала 1 на НДК. Много повече неща ще се видят, знам. Сега обаче, за да ни разкаже за тях, стойте тук да ни красите. Ще поканя Асен Павлов при нас, който е и автор, и режисьор, и хореограф. Здравей, на спектакъл, Гала. Здрасти. Много са готини, всеки започвам път го казвам. Започвам с поканите да не бъркаш месеца. Ноември, понеделник, 28 ноември, зала 1 на НДК. Аз какво казах? 28... Декември. Декември ли казах? Но ще го повториме специално, ако трябва. Повторете го, да. Повече пъти го изиграйте. Това наистина е една много малка част от спектакъла и както зрителите забелязаха, беше под звуците само на тъпан. Музиката към спектакъл ще бъде изпълнена от Софийски духов оркестър с диригент Юли Дамянов. Отново група Етнотикс, която ти е гостувала на теб. Трио Българина и един прекрасен мъжки квартет, квартет Българи, които ще представят традиционни възрожденски песни. Всички те ще разказват възрожденски разкази всъщност. Ще разказват нещо, което сме завъртяли тематично върху поезията на Христо Ботев. Как? Кажи какво, какво значи това? Как ще се включи поезията на Ботев в всичките тези ритми, песни, танци? Темата на възраждането е много сложна за нас като изказ. Танца много трудно ще разкаже. Виждаме визията, да. Тук имаме препратка, да, с облекла при мъжете, да. Знамената, които са символ на епохата. Но... Да, видяхме и знаме, докато танцуваха, видяхме и знаме на свобода, да, или смърт, знамето зелено. Са почти истински цитати, които сме направили възрожденските знамена. Има и много други неща, които ще представим за едно на НДК. Но това, с което искам да продължа, че Ботев е тематичната линия, която свързва целият спектакъл. Беше много трудно, ако няма глас, да разкажем тази епоха. А какво по-хубаво от Ботев? Наистина има много други и автори, и герои, да, които... Да, защо Ботев си избра точно, а не и още. Да. Нека да е Ботев, много го харесвам. Но... Първоначалната идея трябваше да присъстват още двама-трима, на които си бяхме така спряли в творческият екип. Но в крайна сметка, започвайки да работиме първо върху Ботев, разбрахме, че трябва да остане само той. Всичко останало някак. А какво избрахте, защото Ботевото творчество има доста неща? Аз мога само да кажа, че започваме с Майци си, Моята молитва, На прощаване, Баща и син, Елегия, Хаджи Димитър. Кой, чий ще е гласа и как въобще... Гласа... Знам, че не може всичко да кажем. Гласът как се вплита това в танците? Един актьор, с който работим от много години, Мариан Маринов. Mm-hmm. Той чете стиховете. Разбира се... А между танците ли е? Как? Мъничко кажи, как вплиташ Ботев в танци? През цялото време, там където се четат стиховете, има танцови етюди, които се случват на сцената, а същевременно с това има музикален съпровод на Софийски духов оркестър с наистина възрожденски песни, които, разбира се, са само музикално изпълнени. И всичкото това нещо се наслагва музика, танцов етюд, поезия. Това е съчетанието.
Защо реши възрожденски разкази? Защо реши да направиш такъв спектакъл? Този спектакъл като вариант ние сме правили преди 3 години, общо взето в провинцията. Оказа се, че интересът е изключително голям. Но беше много трудно аз самия като автор да го подреда чрез танц, да го вплета в музикално-танцов спектакъл. Това е територия, както много пъти казвам, на театъра и на киното. За съжаление, танцовите артисти сме малко ограничени в това отношение, така че поезията на Ботев беше разковничето в спектакъла. Благодарение на него ние навързахме нещата и разбира се, да не забравяме, че тази година се навършват 140 години от подвига на Ботева Течета. Така че поклон е и този спектакъл. Това също е един реверанс и посвещаване на неговата саможертва. Те доволни ли са от това, което се получи? Харесва ли ви това, което се получи? Ами, аз места тях да кажа. На тях на места им е малко странно, защото наистина ние сме свикнали артистите от Чинари да бъдем по-танцово ударни, да го наречем, докато тук нещата са малко по-мащабни, по-лежерни на места, като протичане на спектакъла. От физическа гледна точка, като натоварване, сигурно много им хареса, защото не е от тежките спектакли, каквито бяха ние българите и траките. Добре, дай да кажем пак да не объркам датата. 28-ми този месец. Понеделник. В зала 1 на НДК. Имате ли още много да репетирате или всичко ами, е готово? Продължаваме. Вчера беше, може би, първата сглобка с оркестъра. Изключително трудно беше. Това са 45 музиканти, които трябва да синхронизират темпото с ансамбъл Чинари. Това са много други формати, които едновременно изпълняват музика на сцената. Да. Това са около 80 артисти. И всичкото това е много... Ще разкажат тези възрожденски. Да, много е трудно да ги съчетаме, да репетираме прекалено дълго време заедно. Но да. Продължаваме. Утре имаме пак генерална репетиция в събота. И както се казва, с Бога напред, надявам се да е един прекрасен спектакъл, да дойдат всички българи да ни подкрепят, защото всички, да. Това е частна инициатива, ние продаваме билети и с това се издържам само от Чинари. Разбира се. Стискам палци, успех желая. Благодаря ви. Благодаря ви, до нови срещи. Понеделник, успех!